Здравейте! Днес ще направим нов проект, който е свързан с знанията, които сте придобили в училище през последните часове по компютърно моделиране. Ще упражним това, което сте прочели в учебника. За целта, нека да се впишем в платформата с нашето потребителско име и парола. Моите са автоматично записани, за това ми е лесно да вляза в профила си. Штракваме ето тук, отиваме на моите неща. Тук са проектите, които сме създали. Штракваме върху нов проект. И се зарежда пространството, което вече познавате. Нека да си припомним за какво служат тези блокчета и за какво е предназначението на всяко едно от тези полета. Синьото кръгче, извинявайте, е с блоковете за движение. От тук взимаме необходимите ни блокчета, с които искаме да подредим код и да накараме героя да извърши някакво движение. Можем да му кажем да се премести с определен брой стъпки. Другия вариант е да вземем блокче, с което да му кажем точно до каква позиция да отиде. Като вземем блокче, отиди до и определени координати. Вижте, когато местя спрайта, нашия герой, координатите тук се променят. Виждате ли? И когато желая да му задам задача да стигне до някъде, аз просто го предвижвам, за да знам какви координати да му поставя за движение. По-лесничко е, ако използвате блокчетата да направи с някакви стъпки, например 10 стъпки, 20 стъпки, 30 стъпки, така че да се движи. Във външност са скрити блокчета, с които може да накарате героя да говори, да произнесе нещо за определен брой секунди, обикновено 2 секунди, 3 стигат, да мисли нещо, да се появи балонче с неговите мисли, близост до главата, да промени своя костюм. Това ще правим на днешното занятие, защото последните ви уроци бяха свързани с костюми, декори, така че сега ще се упражните да правите промяна на костюма на героя. Може да промените декора или картинката, която се вижда след нашите герои. Може зад нашите герои може да промените и размера на героя. Освен с това блокче промени размера, може и директно от тук. Показвала съм ви го в предишно видео. Може също така да накарате героя да се появи на тази сцена, или пък да се скрие, след като извърши определени действия, които вие сте му задали. Толкова за тези блокчета. Значи запомняте, във външност са скрити блокчетата за говор, какво да произнесе вашия герой, за смяна на костюма, на декора и блокчета, които могат да накарат героя да се появи или да изчезне, скрие се от сцената. В звук са интересни блокчета също има. Може да накарате героя да произнесе някакви звуци, които ги има в галерията с звуци. След малко ще ви покажа къде се намират. Друго, в събития. Тук са едни от най-важните блокчета, защото с тези блокчета започва всеки код. С блокчето, когато е щракнато, то показва началото на определен алгоритъм, който създавате тук. На определена последователност от команди. Когато програмирате този спрайт, винаги започвате с блокчето, когато това знаменце е щракнато. Друго важно блокче тук е, всъщност той е в другите блокчета за контрол, изчакай. Можем да накараме героя, например, да направи 2 стъпки, 2 крачки напред, да изчака 2 секунди и тогава да продължи. Или пък да каже нещо, да изчака мъничко. Изобщо това блокче изчакай
често ще го използваме. Показвам го, защото и днес ще го използваме. Друго важно блокче е повтори. Ако искаме котото да направи 10 крачки напред, няма да му даваме командата върви крачка напред, върви крачка напред 10 пъти. Вместо това ще вземем блокчето за повторение, вече учихме за цикли, за повтарящи се действия. Ще сложим само веднъж тук блокчето направи крачка напред и ще посочим колко пъти. Така е много по-лесно, кода е по-малък и много по-бързо се построява. И е много по-кратък като код. Така, спирам до тук. Другите блокчета мисля, че няма да ни трябват за сега. Някои от тях някои от тях ще работите в 4-ти клас. Те са наистина малко по-сложни и ще ги използваме, когато вече сте овладели основите на програмирането. За нашия проект днес няма да ни трябва спрайта коте, затова нека да го махнем, да го изтрием, штракваме върху хикчето и ето имаме вече празна сцена. Първото нещо, което искам да направите, преди да започнете да правите този проект, който сега аз ще подредя като код, моля ви, запишете си името на проекта и вашето име. Ако не го направите, аз няма да зная кой е създал проекта и няма да поставя оценка на проект, който просто го има в профила. Ето тук се задава името на проекта, изтривам това, което пише тук и наричам моя проект, заглавявам го с името Балерина. И така, след балерина обаче, оставя малко празно място и си пиша моето име. Ирена. Ако имената се повтарят, ако имате, например, две дечица, които да се казват Александър, моля да посочите и фамилията си тук. Така ще знам наистина на кого е проекта. Когато създаваме нашия проект, не е лошо от време на време да щракваме върху файл и да натискаме върху записване сега. По този начин промените, които сме въвели до тук се запомнят и оставят в проекта и няма опасност да изчезнат, ако, например, ви падне батерията на лаптопа или пък нещо друго се случи, или просто прекратите за малко програмирането. Сега, нека да въведем нашите герои. Щракваме върху избор на спрайт. Отивам да танци, търся балерина. Тук има едно танцуващо момиче. Ето тази ще избера. Мисля, че тя беше дори и в урока посочена. Когато щракна върху определен спрайт от галерията, виждате, че се показват всички ползи, които този герой извършва. Ето вижте, балерината не съществува само в тази полза, която виждаме. Можем да използваме всичките движения, които тя извършва, за да направим проекта да изглежда наистина като анимация, като анимационно филмче. Щраквам тук и вмъквам нашия спрайт. Мъничко ми се иска да го увелича, да кажем на 130, за да стане малко по-голяма. Мъничка ми е така в първоначалния размер. Вие колкото желаете, толкова направете. Втората ни задача – да изберем сцена. Това, което ще се появи зад балерината. Щракваме тук върху избор на фон. И се отваря галерия с фонове. Я да видим на музика. Имаме концерт, спотлайт, театър. Където искате, там я поставете да танцува. Изберете си сцена, която на вас ви харесва. Аз коя да си взема? Може би тази. Ето го моя фон. Ще я преместя да танцува ето тук, под светлините на прожекторите. Сега нещо много важно, което искам да ви покажа и то е свързано точно с това, което сте учили последните часове. Вижте, когато сме щракнали тук на балерината, на самия спрайт, вижте какви възможности имате. Щраквате върху костюми и тук се зарежда образа на героинята. Вижте, този образ е в различни ползи и всички тях можем да ги използваме. Не само един, всичките можем да ги използваме по време на проекта. Сега, на мен ми се иска да запазя тази балерина в оригиналния вид.
Нека да си имаме героите така, както са зададени в самата галерия. И да правим промени на техните копия. Сега ще ви покажа какво имам предвид. Балерината е в 4 пози дадена. Тези 4 пози са озаглавени. A, B, C, D с първите буквички от английската азбука. Штракваме върху балерина A, десен бутон, появява се копиране, експорт и изтриване. Штракваме върху копиране. И по този начин се появява още един кадър с балерината, абсолютно същата. Същата позиция, само че тук това е копия на първото и аз ще променям този втори образ, за да мога да си запазя оригиналния и да го използвам някой друг път. Балерина B, штраквам на нея, копирам я и тя се дублира. Два кадъра имаме. Штраквам върху балерина C, още веднъж върху копиране и отивам накрая върху балерина D. Това е последната й поза и отново давам копиране. Както казах, ще работя върху копираните изображения. Няма страшно, ако по грешка изтриете някои от оригиналните изображения, не е фатално. Просто ще го изгубите и няма да може повече да го ползвате. Така, сега. В костюми се крият различни пози на нашия герой и това, което можем да правим е да променим външния вид на героя. Как става това? Можем да вземем кофата от тук и да си изберем от тук цвят, с който да променим, например, роклята на героя. Я да видим какво ще се получи. Нека да бъде такава, да кажем. И тук обувчиците и ще променя. Сега, понеже аз искам да използвам и 4 пози на балерината, това, което трябва да направя е да смена и на другите и пози облеклото. Няма как балерината да направи една поза и изведнъж да се появи в други дрехи. Нали? Няма как да се преоблече толкова бързо. Затова отивам и на другите. Търся там, където пише 2. A, 2, B, 2 и така нататък. Ето и тук ще сменя. Ако направите грешка, например, штрахнете по невнимание тук и отсветите лицето жълто, няма страшно. Стрелка назад и се оправят нещата. Връщате един ход назад. Отивам върху третата. Поза. Променям всичко да е еднакво. Така се създават и анимациите на анимационните филмчета. Ето. Така, вече имам 4 нови образа на моята балерина, която вече не е с розова рокличка, а с жълта. Така, проверявам отново. А2, Б2, жълта, С2, жълта боядисана и Д2. Искам да промените поне роклята на балерината. Може да експериментирате и да промените и нейната коса, някакъв друг цвят, тук да си изберете, кафява, например, вместо черно. Всичко може да промените като цяло. Може да добавите дори и някакъв текст, но в случая не ни трябва това. Сега, нещо друго. От галерията тук може да изберете звук, който да добавите към кода, който създаваме. На мен ми се иска преди балерината да затанцува, да има някакъв звук, който да даде начало на действието. Штраквам върху звуци. Я да видим какво има тук. Има качен някакъв звук, който изобщо не ми върши никаква работа. Много е малък. Ето тук отдолу штраквам и попадам в галерията на звуци, за която ви говорих преди малко. Като застана тук, мога да чуя звуците и да си избера този, който на мен ми се иска да използвам.
Ще потърся да кажем този звук. Не съм сигурна дали включих, като тръгнах да споделям екран, дали включих вие да чувате звука, който аз избирам. Много е възможно да съм пропуснала това и вие да не чувате в момента този звук. Но когато правите упражнението, със сигурност ще го чуете на вашия компютър. И още нещо. Ако щракнете тук върху сцена, тук в фонове се зарежда тази картинка, която е зад балерината. Фона, декора. И също може да правите някакви промени. Нещо да си отсветите по-различно на самата сцена, да добавите текст. Например, сега аз няма да правя това. Целта ми е да се научите да променяте външния вид на героя на този етап. Връщаме се на код. Щракваме задължително на балерина и започваме да програмираме нашата балерина да извършва някакви движения, да създаваме кода. Спомняте си, че за начало на кода винаги трябва да отидем в събития и да намерим блокчето, когато е щракнат. Така. Другото нещо, което ще направим, е да накараме балерината да извърши различни движения, т.е. да променим нейните костюми, които вече отцветихме с различен цвят. Къде се намират блокчетата за смяна на костюмите и на декорите? Припомням, в външност. И така, плъзгам тук плъзгача и търся промени костюм. Ето го, блокчето. Нека да започна, например, като щракна тук на стрелката, се появяват костюмите, които създавахме. А балерина A е костюм в оригинален вид. Розовия костюм. Аз търся балерина A с номер 2. Това е копието, което създавахме и което ще ми трябва за нашия проект. Щраквам върху балерина А2 и добавям блокчето тук. Сега, моята препоръка към вас е да отидете в контрол и да вземете блокчето изчакай една секунда. Защото, когато караме балерината да сменя своите пози, своите костюми, искаме да има малко време, поне една секунда, преди да се извърши следващата смяна на костюм. Ако не сложим блокчето изчака една секунда, нищо няма да видите. Няма да видите как се променят костюмите. Отново се връщам на външност, отново търся промени костюм. Само, че сега ще сложа следващата буквичка, следващия костюм. Щраквам тук. Отново се появяват. Тук вкарах балерина A, 2. Сега ще търся B и отново с цифричката 2, което ми напомня, че това е копие. Отивам в контрол. Отново взимам изчака една секунда. Връщам се на външност. Пак ще променям костюма на балерината, само че този път в C. Ето тук трябва мъничко да си плъзна плъзгача, защото не виждам вече блокчетата. Отново на контрол искаме да изчака поне една секунда. Може и повече. Експериментирайте. Ще видите колко време ще се забави балерината преди да направи следващото движение. И балерина D. Сега, нека да видим дали нещо ще се случи с нашата балерина. Щраквам върху знаменството, за да видя изпълнението на този код. Я да погледнем. Виждате ли?
Изчаква 1 секунда, прави ново действие. Отново пускам. Добре. Сега, това, което ми се иска да направя, е преди балерината да направи всички тези движения, да танцува по сцената, да чуя някакъв сигнал, някакъв звук. Избрах си тук в галерията звука на пещера, кейв. Връщам се на кода. Премествам тези блокчета малко надолу за сега. Искам много да внимавате, когато програмирате, защото дори и аз по невнимание съм правила следната грешка. Докато размествам кода, без да искам, го премествам малко вляво. И то попада в това поле. Попадне ли тук, целият код се изтрива. И трябва да редите наново. Така че внимавайте, като местите, да оставате винаги в това пространство. Просто едно леко невнимание и движение наляво и кода ви изчезва. Отивам на звук и търся пусни звук, докато свърши това блокче. Сега, ако в звуци, вижте, имаме повече от два звука, всички тези звуци ще се появят ето тук, като штракнете на стрелката. Аз за сега имам два, кейф и поп. Поп не ми трябва, избрах си да бъде кейф, така че го настройвам да се чуе този звук. И какво се случва, когато штракна? Първо чувам звука като начало и след това балерината извършва моите действия. Както споменах в началото, може би не съм дала опция при запис на екрана, вие да чувате този звук. Пускам го. Все пак, вие като подредите вашия код, по този начин със сигурност ще чуете звука. Звука свири, докато свърши и след това балерината изпълнява своите действия. Това е. Нашия проект е готов и сега, за да не го загубя, щраквам върху файл задължително и щраквам върху записване сега. Ако не го направите, има риск проекта ви да бъде изтрит. Сега, 1 секунда само, последна, макар че малко повече ви задържам. Нека да спра екрана за малко и да си проверя настройките, дали съм ви дала да чувате звука. Ето, сега ще го направя. Иска ми се да чуете как звучи целият проект. Ето го. Чуйте сега. Би трябвало сега да чувате и звука преди движенията на балерината. Така, това е проекта, който искам да създадете. На него ще поставя оценка. Имате време до следващата сряда, т.е. до вторник вечерта, проекта да бъде създаден. Да не забравяте да си напишете заглавието на проекта балерина и след нея вашето име, за да мога да ви оценя. Пожелавам ви приятна работа!